Здравейте, днес ще направя такли. Какво има в моята чанта? Ето е моята чанта. Много съм почитател на тези видеа. Има 1, 2, 3, 4, спаси по-близо 5 и ето този тук 6. Така, нейните джобове са ето такива. Цветни, не цялите, но така малко блясък. Аз тук ще има синьо, да почитател, тук има синьо. Ще започна от най-малкия, този, в който нямам нищо. И сега ето този, в който мисля, че има флаг. А не, лазерче. Така. Аре, много странно, снимам. Това ми е кучето. Към мене безпаси стига. Това е моя лак. От двете страни, без повече подробности. Сега. Втория по големина, защото те са еднакви. Ето този, след това е този и най-голямия е ето този. Така. В него имам сухи кърпички и тофи. Имам календар на фитнеса ми. Там ще ходя на фитнес. Ето. Така, и второ джоб вече слушахме. Те затвориха ли. Сега ето в този. Имам парфюм на тело. Ако си стапам нещо, има нивка, ще се измявам. Преминала съм по бочина по Благоевград, защото съм аз живея в Благоевград. Ето това е гланца ми за устни на Нивея, ягода. Ползвам бейби липчета. Това са ми слушалките. Имам едно огледалце. Имам Фиби. Успях пак да слушам. Да, успях. Ето, нали, трите фибички. Много са хубави, много са удобни. Така, и в този джоб свършихме. Сега следва най-големия, всъщност ето този. В него имам моето портмоне, което има така много отделения за карти. Гледайте ме. Лично ме държа от телефона. И ето тук има много монети за монети. Просто имам много монети, ако го наклоня, ще ми изпадна. Така, след това е моят телефон. Чантата ми е от Кристен Диор, някой не интересува. Само искам да кажа, оставете долу в коментарите предизвикателства и въпроси, тъй като аз имам Фейсбук, но си забравих паролата и не мога да влизам. Туитъра ми нещо там май ми го хакнаха. Инстаграм, като си сменях телефоните, а и на Инстаграм си забравих паролата и мисля, трябва да си го инсталирам. Ама нямам. Затова съм долу в коментарите. Пишете въпроси, предизвикателства. Мога да кажа, че съм на 9 години и половина. Живея в град Благоевград. Казвам се Славина Бакалска. Тази, където снима е Спаска Деспотска, Спаси не се показвай. Дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми и до скоро!